Здравейте, приятели! Казвам се Екатерина. Добре дошли в моя видеовлог. Приятно ми е да се запознаем с тези, с които не се познаваме. Имам мой нов личен видеоканал, който мисля да реализирам, може би след време. Сега още съм в подготовка на процеса, опознавам програми и разни други неща. Но темата, която днес искам с вас да обсъдим е как да предпазим децата си от наркотиците и разпространението на наркотици в училищата. Тя засяга не само младежите, ами много малки деца. В днешно време се оказа, че злоупотребяват или им дават такива така наречените здравословни наркотици, или както искате го наречете. Аз мисля, че наркотиците не са най-полезното нещо, което може да употребяват, особено подрастващите деца. Те са много, особено синтетичните наркотици, дрогата, марихуаната и всички други вредни вещества, които съдържа марихуаната. Просто децата трябва да знаят как да се предпазят и да внимават пред кого споделят. В училище е хубаво да имат, да разчитат на своите учители, да споделят това нещо, ако някой им предложи нещо, което не е добре за тяхното здраве. Особено по-малките деца, понеже те нямат този инстинкт да споделят с учителите си кой какво им предложил, кога им го е предложил. Тази тема е много обширна и обхваща много гледни точки. Има хора, които също така мислят, че наркотиците са много полезни. Пък аз не съм човек, който да седне да каже ти, примерно сега, понеже си малък, няма да пушиш, няма да таковаш, но е хубаво да подготвим децата от по-ранна възраст за тези теми, защото моята братовчетка наскоро разбрах, че злоупотребява с наркотици и това доведе до голям конфликт в семейството, защото това момиче е започнало от така наречената ранна детска възраст да се занимава с хора, които не й влияят особено добре. Но това не е темата в момента, която искам да обсъждам, Главната тема е как да предпазим децата от опасностите в училище. Не разчитайте на непознати хора, не взимайте нищо от непознати хора, особено от големите хора, които ви предлагат различни нови неща, които не знаете и не сте